Владико, амин. Помилуй нас, Боже, по великата си милост, молим се, чуй, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже, се молим за нашия български народ, за неговата сила, победа, превъзване, мир, здраве, спасение, нашия Господ Бог, особено да му съдейства и помага във всичко. Амин. Още се молим за високопресвещеният наш митрополит Гавриил, за нашите братя, свещеници, свещеномонаси, свещенодиакони и монаси и за цялото Христа, наше братство. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за мил живот, мир, здраве, спасение, посвещение, прощение, освобождение от греховете на Божиите раби, които честват този свят празник и на всички Божии раби.